Глобусът. В един невзрачен край на галактиката, наречена Млечен път, една малка синя планета обикаля около едно жълто джудже. Обиколката трае малко повече от 365 дни и само по себе си това не е нищо особено. Просто една невзрачна планета обикаля около едно невзрачно слънце. Малкото суша на тази невзрачна планета е разделена на континенти. Те пък са разделени на големи реки и планини. Една такава планина е дала името си на цял полуостров – Балканския. Някои смятат, че Балканът е най-красивата планина, и то още от времето, когато хората са слезли от дърветата и са се заселили в него. Балканът безспорно е много красива планина, но има едно място в него, което е толкова красиво, че обикновено се слага като прилагателно преди Балкана. Получава се нещо като метафора или по-скоро символ. Символ на нещо неземно красиво, едно от чудесата на галактиката. Това горе-долу е краткото описание на Еленския Балкан, без кой знае колко задълбочаване, прехласване или силни думи. Здравейте, пътешественици! Аз съм Диана, а вие сте с Глобусът. Онова е кръглото нещо, което се върти и показва чудно хубави места за отдих и почивка. Сигурно сте забелязали, че напоследък нашия екип се подвизава по малките пътища на Стара планина. До сега посетихме Трявна, Дряново, Велико Търново и смятам, че днес е момента да посетим още едно вълшебно място, което се нарича Елена. Ако трябва да обяснявате на извънземно от друг виден ръкав на галактиката къде се намира Елена, вероятно бихте му казали да отиде на третата планета. Първо да намери България, после да пита. Всеки знае, че Елена се намира малко след центъра на България и после вдясно или вляво, в зависимост от коя посока ще се приземите. Друг полезен ориентир е, че когато забележите хората да стават по-сърдечни и дружелюбни, къщите с дървени чердаци, а улиците чисти и слънчеви, значи сте на прав път. Елена е град с многовековна история, родно място на родолюбиви българи и будни хора. Еленчани са истински планинци, хора с благ нрав, приятни и усмихнати, но не се опитвайте да се правите на по-арбап от тях. Думата, която най-добре характеризира мястото и хората, е свобода. Ако не ни вярвате, поровайте се в учебника по история. Много жители на града са загинали в национално-освободителното движение на България. Елена е родното място на Иларион Макариополски, Стоян Михайловски, Петко Тодоров, както и на още много известни и будни българи. В Елена се намира първото специализирано училище за учители Даскалоливницата. Тук се намира и първият опит за жилищна кооперация в България – 5-те разоканови къщи. Тук е проведен и първият горе-долу сполучлив опит за създаване на елексира на безсмъртието. За справка, опитайте еленската сливова, комбинирана с еленски бут. Много пътища водят до Елена, но най-приятен е пътя от Търново за Сливен, особено през есента. След Търново започвате да се спускате, след това продължавате да се спускате и после още малко. Имате чувството, че не отивате в Балкана, а сте поели по някакъв шорткът, който ще ви изведе направо в равнината. Но не е така. Надморската височина на община Елена започва от 100 метра и завършва на 1500 метра. В Елена са съхранени около 260 архитектурни паметници на културата, 7 от които са с национално значение.
Докато пребивавахме в Елена, съвсем грубо изброихме поне 15 хотела. Освен това в околността има десетки къщи за гости, туристически спални, както и няколко хижи. Когато потърсите легло в Елена, ще разберете какъв голям избор има тук. Имате чувството, че местата за туристи са едва ли не повече от къщите в града. Това е така, защото туризмът в Елена има повече от вековна история. Не е случайен фактът, че от 300 ентусиасти, учредители на Български туристически клуб, 7 са били еленчани. Туристическото дружество Чумерна е създадено 6 години след това. В момента в общината са маркирани и се поддържат 9 пешеходни маршрута. Но стига толкова лични впечатления. Ако се интересувате, можете да прочетете повече за Елена на сайта elena.bg. Време е да видим дали наистина е толкова красиво тук. Сигурно си спомняте, че преди няколко предавания говорихме за това, че по време на Възраждането не е имало достатъчно даскали, които да учат малките българчета. Това наложи откриването на по-сериозни училища, които да подготвят учителски кадри. Първото такова училище е открито в Елена и се нарича Даскалоливница. Всъщност Петко Славейков, бивш възпитаник на това училище, го нарича така. Нещо като място, където се изливат даскали. По това време, както знаем, думата даскал е звучала гордо. Даскалът, заедно с кмета и попа, са били основните двигатели на живота по време на Възраждането. И сега един по-сериозен факт. Еленската даскалоливница изпраща като учители свои възпитаници в 61 града и 31 села в страната и извън границите й. Освен всичко останало, Даскалоливницата е първата българска гражданска постройка в град Елена. Строена е още през 1844 година. Сградата е двоетажна, изградена от камък и дърво. С приземния етаж са разположени 3 големи мази, всяка със самостоятелен вход. Те вероятно са служили за дюкяни. Вторият етаж на сградата е бил предназначен за учебни цели. Тук е била стаята на учителя, 2 класни стаи и отделна стая за учебни пособия. Класното училище в Елена е било снабдено с всички съвременни учебни помагала, с нова учебна програма и нови педагогически похвати. Основател на класното училище е Иван Момчилов. Сградата е паметник на културата с национално значение. Реставрирана е през 1963 година, като изцяло е запазен външният облик. Направени са само известни корекции във вътрешната част с оглед уреждане на музейната експозиция. Елена е родното място на още един бележит българин – Иларион Макриополски. А знаете ли кой всъщност е той? Честно казано, аз имам някакви много бегли спомени от училище и нищо конкретно не ми идва на ума. Затова нека просто да влезнем в къщата му и да попитаме. Къщата музей Иларион Макриополски е може би най-интересната стара къща в Елена. Освен историческо значение, тази къща има и висока архитектурна стойност. Тя е строена около 1710 година от камък и дърво. В приземния етаж са разположени избите, складовете и конюшната. До горния етаж водят 2 отделни стълби, едната закрита, а другата открита. Половината от чердака е заета с повдигнат одър. На него в летните дни е почивало голямото семейство. Иларион Макриополски, въпреки дългото си сложно съставно име, което едва ли обикновените хора са успявали да произнесат, е бил обикновен човек, отдаден на книгите и се е казвал Цочо. На 19 години приема името Иларион като монах в Хилендарския манастир. Дълга е историята на Иларион Макриополски и може би ще ви доскучае точно в събота на обяд, но едно е важно за него.
Неговият девиз е бил «Дето народът и ние с него». Особено показателен е един случай в Елена на Великден 1873 година. Богослужението не започнало на време, защото изчаквали да дойдат еленските чорбаджии. Иларион, който бил вече владика, влязал в алтара и попитал свещениците защо не започват след като народа се е събрал. Един свещеник си позволил да му напомни, че не са дошли известни чорбаджии. Иларион Макариополски така скастрил попа, че последния до края на дните си спомнял думите на владиката. Ако ти си поп, аз пък владика, ей на този народ служим, а не на някакви си чорбаджии. Като заговорихме за църковни служби, може би най-впечатляващи са те в храма Успение Богородично. Храмът е дело на майстор Михо от махала Болерци, близо до Елена. Цялата солидна постройка, както и художественото изпълнение на детайла е огледало не само на повишеното самочувствие на гражданите, но и на голямото майсторство на строителя. Този майстор е съвременник на Кольо Фичето и според някой не му отстъпва по въображение и мащабност на строителството. И наистина, когато пристъпите прага на храма, добивате чувството, че попадате в друго измерение. Попадате на място, където цари космическо спокойствие и светлина. Всичко е красота, хармония и музика. И най-хубавото е, че точно в този момент ще видите и себе си като част от тази космическа хармония. Отделна постройка от храма е кулата на камбанарията. Тя е изградена през 1912 година. Да се качите горе по тясното дървено стълбище наистина е голямо приключение, но за сметка на това гледката е вълшебна. През 1877 година, при опожаряването на града, турците превърнали храма в склад за жито и когато напуснали града, го запалили. Скъпоценна реликва от църквата е рисуваната от Станислав Доспевски икона на светите равноапостоли Кирил и Методий през 1866 година. Иконата престоява в храма 15 години. В момента се съхранява в дъскаоливницата. Кулата на градския часовник в Елена е паметник на културата с национално значение. Строена е на високо, за да се вижда и чува от всяка част на града.
исторически сведения се разбира, че сахата се е изградил през 1812 година. А чанът, т.е. камбаната, е окачен на Еньовден. Еньовден означава 24 юни. Самият часовников механизъм и камбаната са купени от Фейзи Ага, търновски земевладелец, захаир, както се казвало тогава. Камбаната е изливана в Габрово, за което свидетелства надписът върху нея. На времето пътешествениците пътували с коне и не бързали за никъде. Но то всъщност тази скорост за къде да бързат? Тогава нямало магистрали, а имало черни пътища. Нямало пътна полиция, а имало обикновени разбойници по пътищата. Нямало и мотели, а имало ханове. Точно за това става дума сега. Камбуровия хан е построен около средата на 19 век и носи името на своя собственик Стоян Камбура, участник в няколко въстания, член на Еленския революционен комитет. Архитектурата на Камбуровия хан е изразителна, проста и лаконична. Пример за балканската възрожденска къща. Архитектурата съответства и на предназначението й. Хан от епохата на Възраждането с загатнати функции на обществена сграда. Интересното е, че ханът преди се намирал в село Йовковци, но поради изграждането на язовир Йовковци той е демонтиран и преместен в Елена. Всъщност, Камбуровия хан, църквата и дъскалоливницата образуват един архитектурно-исторически комплекс. Днес в хана е подредена етнографска експозиция, показващи материалния бит и култура на населението на Еленския край в края на 19 и началото на 20 век. Здравейте, да. А може ли мен да ме научите нещо? Може. Това ще ме научите да направя, да. Нещо по-лесничко сега, не нещо. По-лесничко значи по-малка форма, например чашка. Чашка. Първото най-важното нещо е да се центрова глината много точно в средата. След това се пробива. И след като пробия, почвам с лявата ми ръка е вътре, дясната е отвънка. И изтарявам стените и ги издигам нагоре. Целта е да стане един цилиндър с еднакво дебели стени отдолу догоре. Когато формата стане по-широка и по-висока, намаляме малко оборотите. Понеже ще е вазичка, разширявам долната част, като с лявата ръка отвътре притискам глината навънка, а с дясната само подпирам отвън. Съвсем леко, нежно дори. И сега с тази цикла ще загладя отвънка формата, за да си я да предам такава, каквато я искам. Отрязваме с тази телчица. И внимателно я вземам с две ръце, защото тя все още е доста мекичка. Супер. И сега вече мой ръце.
Елена като че ли времето е спряло и е много тихо и спокойно. Но може би на някои хора няма да им допадне тази тишина. За туристите, които предпочитат екстремната тишина, бих препоръчала да излязат от Елена и да отидат на язовир Йовковци. Тук наистина тишината е космическа. И да се върнем отново на темата за космоса. На язовир Йовковци наистина може да ловите космически шарани и пангалактически сомове. Ако не вярвате, подслушайте рибарските истории, които се разказват в Елена на маса. Чухме, разбира се, и рибарски истории, завършили с напивания с ливова ракия в междугалактически мащаби, но тъй като нямаме свидетели на тези грандиозни събития, тях ще ги причислим към митологията. А сега на сериозно. Около Елена можете тотално да загубите себе си и да заживеете нов живот. Достатъчно е да прекарате малко време в някои от селата около язовир Йовковци. Или просто да се поразходите безцелно из Балкана. А когато се преберете вечерта в Елена, не се дърпайте, ами се насладете на прочутото еленско гостоприемство. Сега, за да затворим кръга на нашето космическо пътешествие, ще трябва отново да си тръгнем от Елена, Балкана, Европа и Земята и да продължим към по-централните части на галактиката. И ако трябва да си вземем сувенир от Земята, това със сигурност ще бъде частица от Елена. Както и малко балкански дух, затворен в бутилка сливова. Ей така, за разтуха през дългото пътешествие през студения космос към други цивилизации. Както неведнъж съм ви казвала, това бе всичко за днес. Не, че успяхме да ви покажем цялата красота на есенния Балкан, но поне се опитахме да повдигнем завеската и да надникнем в тайните му. Бъдете с нас и следващия път, когато нашия екип ще продължи да пътува по малките пътища на България. А до тогава, почивайте качествено, без да правите резки движения. Чао! Full circle, ah la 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 la, life is wonderful, ah la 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 la. It takes a night to make it dawn, and it takes a day to make you yawn.